Продължаваме с телевизионния албум Старозагорски снимка за спомен и както виждате, аз с много голяма радост прегръщам всички тези красиви малки деца, които са ученици по религия от основно училище Кирил Христов с преподавател Цветан Иванов. Здравейте ви казвам на всички, здравейте! Много ви се радвам, знайте това. Не случайно съм тук. Миналата неделя беше неделя на православието. А неделята, в която всички ние се стремяхме да покажем как нашите деца знаят молитвичката Отче наш. Сега вие ще ни я кажете ли? Знаете ли и вие? Да. Добре, нека да ви чуя. Станете. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжници. Така, продължаваме с молитвата предложение. Така, кой ще води? Преблаги Господи. Преблаги Господи, изпрати ни благодата на Светия Твой Дух, който дарява и укрепява нашите душевни сили, за да можем да дослушаме преподаване ни учение и да пораснем за слава на Тебе, нашия Създател, и да добрega на нашите родители и за полза на църквата и Отечеството. Амин. Заповядайте, седнете вече. Много хубаво и много мило. Ти си щастлив със своите ученици. Между другото, много важно е всички да знаят най-важните неща, да бъдат поставени, както казват всички старци, дядо митрополит Методикус е в своята прекрасна книга за възпитанието на децата. Всичко трябва да бъде поставено на мястото си, особено доброто. Точно това се стараем ние да направим. Да помогнем на родителите и на моите колеги учителите да продължаваме да изградим една ценностна система, да децата да се възпитават в един много добър дух. Както казва Соломон, премъдрия Соломон, самата премъдрост да стои там пред нозете им, до вратата им, винаги тя да ги ръководи, да регулира живота им. Защото когато човек всъщност като малък знае кое е добро и зло, той по-късно много лесно се справя в живота. По-малко ще греши или пък ако греши ще се поправя. Това е прекрасно. Обаче аз искам сега да ги попитам. Има едно много чудесно стихотворение, аз мисля, че ще го научите после. Кой направил е цветята? Кой с росица ги пои? Кой им даде аромата? Кой ги с краски украси? Слушам? Браво! Това е поета Константин Величков. Мисля си, че можете да научите това стихотворение, което е много красиво и мисля, че всеки може да го знае. Нека да кажем сега, че в основата на всяко едно вероучение, но за съжаление в България липсва това образование. Да, за съжаление. Аз първо искам да ползвам вашия ефир и да благодаря на господин директора, че е взел такова богоугодно решение в неговото училище, в 4-то основно училище Кирил Христов, да се изучава СИП религия. Надявам се, че другите негови колеги и колежки ще вземат същия пример и така ще продължим да работим и с други училища. Как се казва той? Господин Балакчиев се казва. Благодаря. Много хубаво, че споменавате това, защото изконната религия на България е православието и вие много добре го знаете. Децата, научавайки всичко свързано с вярата, те научават и много важни неща, които трябва да знаят в живота си. Вече казахме това, но има някои правила, които вие ще ни кажете. Правилото е да не се насилва детето и да му се казва по най-добрия начин и най-доброто правило според мен е да вижда в образа на своя учител, на своите преподаватели, да вижда в лицето на своите родители, семейство, близки и дори в цялото ни общество да вижда хубавия, добрия пример. Така е, да. Затова ние се стараем, то първо нашия час е СИП, свободно избираем предмет. Децата идват по собствено желание, разбира се с разрешение на родителите. И така от моя страна аз пък се старая най-достъпно, без да ползвам архаизми и такива сложни думички, най-достъпно да бъда полезен на тях и да им обясня нашето православно християнство, да им покажа колко е красиво, колко е велико
и така, за да може то да се запазва благодарение на тях още хиляди години, както се е пазило 2000 години непокътнато, дай Боже още много. До края на века. До края на света. По-скоро до края на света. Нека да кажем, защото и портите адови няма да му наделеят. Господ ни го е обещал това. Като виждам това воинство, съм убеден вече, че няма да наделеят портите адови. Аз точно това ще да кажа, че това са една чудесна малка дружина. Имате ли въпроси, които така често разисквате и показвате ли дейното благочестие в лицето, примерно, на големите наши светци? Виждам тук братята Кирил и Методий, за свети патриарх Евтимий Търновски, как той е опазил вяра, род, отечество, как се е жертвал. Надявам се, че всичко това звучи за тях като приказка, то е абсолютната истина. Точно така е. Значи ние, преди да наближи някой голям църковен празник, изучаваме светецът, който празнува църквата. За да не бъда празнословен, мога да дам пример с свети Теодор Тирун. Така, няколко дена преди празника учихме за свети Теодор Тирун и се надявам да съм успял да изградя в децата един пример за християнски живот. Това е много хубаво, защото свети Теодор Тирун, и ние никога няма да забравите това, че на Язмото има такъв прекрасен манастирски храм. На времето там е бил манастирски комплекс и хората са оздравявали на това място. И да знаете, че от цяла България съм виждала с години наред хора, които идват в този ден, а това е първата събота на Великопостната неделя. Знайте го това. Тогава се празнува светеца. И те с цветя тръгват нагоре към хълма, за да се поклонят, да запалят свещица, да благодарят. Това е прекрасно. Сега бих искала да видя какво сте научили още. Готови ли сте със следващата програма? Да, готови сме, разбира се. Във връзка с постът, в който сме в момента, аз съм обяснил на децата, че постът бива два вида, физически и духовен. Физическият те всички знаят, че трябва да лишим тялото си от месо и продукти от животински произход, но по-важен е духовния, разбира се. А няма как да направим духовния пост без да знаем 10 Божи заповеди. И точно за това отделихме доста време за 10 Божи заповеди. Можем така да ви покажем какво сме научили. Добре. А това е най-важното. Всъщност това е основата на всичко. Сентенцията на християнството, любовта и 10 Божи заповеди. Айде, деца, така, първа Божия заповед, кой? Заповядай. Аз съм Господ, Бог твой, да нямаш други богове, освен мен. Благодаря много. Много се радвам. Меси. Втора, кой ще се... Не си прави кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята, що е във водата под земята. Не им се кланя и не им служи. Благодаря много. Радвам се. Нямаш... Вие всичко знаете. Не изговаряй на празно името на твоя Бог, на Господа. Това е Бог. А това знаете ли какво значи? О, Боже, сега забравих да се взема чантата. О, Боже, забравих да се взема тетрадката. Значи вие знаете тези примери. Значи не трябва да ги използваме нито големите, нито малките. Кой ще каже следващата, четвърта? Помни съботния ден, за да го светиш. 6 дена работи и върши в тях всичките си работи, а 7-я ден е събота на Господа, твоя Бог. А за нас християните вече и неделята, вие знаете. Да, уточнили сме с всички ученици, че за нас християните, още от апостолско време, всъщност това е неделният ден за нас. Да. Добре, сега да попитаме само за секунда. В неделния ден обикновено Андон, децата ходят на църква със своите родители. Какво правят там? Какво приемат? Светото причастие. Ти го правиш често и съм ти виждала. Да. И много ти се радвам, да знаеш това. Заедно с Георги. Да. С който сте братовчери, но сте като братя. Добре, а сега продължаваме с следващата Божия заповед. Пета Божия заповед. Почитай майка си и баща си, за да живееш дълго на земята. Това е важно обаче, защото наистина така ти се удължават жените и ти се прибавят много години живот. Знаем го това. А сега следващата Божия заповед? Шеста. Който е по-близо или който може? Ела направо тук до микрофона да кажеш. Я всички да се подготвите. 7, 8, 9, 10. Давайте. 7 ли си? Добре. Не убивай. Не убивай. Така, следващата? Не прелюбодействай. Не прелюбодействай.
Така, правилно. 8. Не кради. Не кради, вече каза. Да, и аз обърни се към камерата да те видят. Добре. Следващата? Кой ще каже 9-та? 9 Божия заповед. Не лъжи свидетелства и против ближния си. Добре, благодаря много. Вие не го правите, нали? Добре. И 10-та? 10. Не пожелаване на ближния си къщата му, жена му, вола му, роба му и всичко друго на ближния му. Значи нищо от ближния си не бива да искаме и да му го вземаме. Нещо, което забелязваме понякога в живота, но се надявам, че вие, за съжаление, но вие малките, ще го поправите в бъдеще. И така, много знаете. Ами да, благодарим. Виждате, че това е така успяваме да работим и имаме успехи. Общо взето децата вече знаят доста неща, с което се гордея с тях и искам да им благодаря, че така усърдно научават нещата. И най-важното много с радост. С голяма радост. Така, аз като виждам техните очи, се пълни и моето сърце. Така, искам да ви попитам, кои са онези вредни навици, с които се борите и с които трябва да се бори обществото и на което бихте искали и тях да научите? Показвате ли им ги по някакъв начин и как? Ами вредните навици, както всички знаем и по медии, всички медии се тръби, това са естествено зависимите наркотици и разните им други подвидности, алкохол, тютюнопушене. Да, и прекаляването с работа с интернет и така нататък. Нещо, интернета, това е вече, това е болестта на съвремието. И така, общо взето всички знаят, че това не са хубави неща и коригират поведението си. Родителите подкрепят ли ви? Да, разбира се, родителите подкрепят. С доста голяма част, повечето от тях се чуваме по телефона, държаме контакт. На тях им е много интересно какво изучават децата, защото се оказва така, че самите деца, когато се приберат в къщи, те казват на неща на родителите си, които самите родители не знаят. Пример с Николоден, когато примерно се еде риба. Всички знаем, че се еде риба, но повечето хора не знаят защо. Да. И всъщност децата, учениците, като се прибрали в къщи, са обяснили на родителите защо се еде риба, което е много интересно. Хората така ми звъннаха, благодарят. И така, сега ще участваме в едно състезание по религия, което ще се проведе на 26 в Бургас. Имам разрешение от родителите на 4-ти клас и се надявам да се представим много добре. Какво ще кажете там? Ами, то състезанието включва 5 кръга, които така с кратки думи ще има подобна игра на минута е много, която ще има такива бързи въпроси, примерно какво честваме какво е станало на Благовещение, какво е станало на Великден. Така, след готови ли сте за Благовещение? Да, готови сме за Благовещение. Можете да ми кажете? Да. Кажете какво е. Кога честваме Благовещение? На коя дата? Кажи, Славена. 25 март. И какво се чества там? И какво е станало на Благовещение? Какво е станало на празника? Защо го наричаме Благовещение? Защото Архангел Гавриил е съобщил благата вест, че Мария ще има син. Точно. Ето, ти държиш в ръцете си иконата. Всички съм ви дал по едно фотокопие на иконата, където Архангел Гавриил съобщава благата вест на Света Дева Мария, че тя ще роди син и ще го нарече Исус. И той ще е велик цар на всички народи и царството му не ще има край. Прекрасно завършваме нашата среща. Нещо още, ако желаете, да не съм пропуснала нещо да ви попитам? Ами, освен състезанието, какво организираме още? Общо взето работим по доста проекти, които тепърва ще се развият и помагат ни доста хора. Така искам пак да ползвам ефира и да благодаря на собствениците на този православен сайт двери.bg, които ни предоставиха безвъзмездно учебни помагала, за да може децата да отцветяват, по-малките първи клас да отцветяват, кръстословици да решават и така нататък. На всички са раздадени. Работим, децата им е много интересно. Самите колеги, другите учителите, те също проявиха интерес. Дори на тях съм раздал. И така,
На добър час и успех само да мога да прибавя. С какво послание завършваме и децата да поздравят всички, които в момента ни гледат? Посланието, мисля, да завършим с най-великото послание на най-великия апостол на любовта, апостол Павел. Нека по времето на постът всички да обичаме сродника си и ближния си, сродника си и любовта да е над всичко. Така християнството и ние ще пребъднем вовеки. Амин. Благодаря ви. Сега ще си направим снимка за спомен. Елате всички тук. Духовна пътека. Погледни. Небето е вътре в теб.